Здравейте, уважаеми приятели! Намираме се в центъра на село Сотиря. Предполагам, помните за сигнала, който бях подала за струпването на огромни количества асфалт, остатък от ремонтните дейности на автомагистрала Тракия по поречието на река Тунджа и в много села в близост до реката. Оказва се, че има такова струпване и на асфалт в самия център на село Сотиря, което стои от няколко месеца. Най-вероятно кмета има нещо предвид. Сигурно има планове за полагане на асфалт по някой черен път или запушване на дупки, но времето вече е горещо. Асфалта от доста голямо разстояние излъчва температура и миризма. Ето тук да ви покажа сградата в дясно с покрива е кметството на село Сотиря на самия център. И получих сигнал от живущи, че положението тук вече е нетърпимо с настъпването на горещото време. Така че ще отидем до кметството да попитаме кмета защо е този асфалт тук от доста време и в най-близък срок дали има някакви планове, за да го махне от центъра на селото, където, както може да видите, има постоянно текучество на хора и не е нормално да бъде разположен тук. Благодаря. Още един штрих към това, което се случва в село Сотиря. Може да видите каква прекрасна борова гора над мястото, където са се установили хората от ромски произход. И ето нагледно къде се изхвърлят боклуците. В сърцето на гората, на самата пътека. На фона на този красив пейзаж, на красивото място, на което се намира село Сотиря, виждаме по пътя към гората. Преди малко ви показах от доста по-високо място. Ето, може да видите и по пътя към гората за какво става въпрос. Иначе красиви борови гори, красива местност, но положението е такова и никой не реагира години наред. Ще питаме кмета и какво мисля да предприеме по отношение на това импровизирано сметище в гората. Здравейте! Предварително ви казвам, няма да ви записвам вас, нали, за да не се виждате в клипа. Пепа Генчева съм, общински съветник и търся кмета на село Сотиря. Няма да ви хващам. Искам среща с кмета Димитър Андонов беше, нали? Да. Къде мога да го открия? Не мога да кажа. Как да не можете да ми кажете? Вие всъщност секрет... Да, къде е стаята на кмета? Не виждам. Мога да си Да, няма да ви записам да сте спокойна. Някъде Да, секретар? Това на кабинета на него. Така, на секретарката или е вътре? Няма вътре. Никой няма. Тия хора не работят ли от 8 до 5? Тук едната жена отиде на доктор, а другата ми каза, че нещо до общината ще ходи. Не могат. Те колко кмет, секретар и... Те водят, мисля, че старши специализирани за техните. И никой няма в кметството, ако на някой от селото му се наложи, няма кмет, няма нещо. Да ти кажа, аз съм си отделно, кмета си има работа. Да, разбирам ви, вие сте към библиотеката. Само за информация, да. Защото аз имам сигнали, че това не е изолиран случай и че перманентно липсва кмета. След 11 часа няма кмет, няма секретар. Затова идвам да проверя. Има множество проблеми, сигнали на хора. Отидох първо, проверих и дойдох, защото искам да говоря с кмета дали ще предприеме мерки за асфалта, който е в центъра на селото, горе над ромската махала има сметища. И искам да открия лице, което
може да предприеме някакви стъпки, да подаде сигнал до кмета на община Сливен. Обаче, нали, аз не съм от цето. Явно трябва да идваме само сутрин, защото цял ден после Защото след това, ако има някакви задачи да ходим, не знам. Разбрах, ама задачи, ама цял ден задачи. Това разбрах, че постоянно е така, затова дойдох, проверих, наистина е така, благодаря. Всичко добро. Разбирам. Вие сте си на работното място. Довиждане. Разбрахме, кмета на село Сочире, община Сливен, го няма. Сутринта са го видели, повече никой не го е виждал. Това е нещо, което се случва ежедневно. Ето ви реката в самия център. Тя продължава и нагоре. Тук има автобусна спирка точно за това. Ето го и училището, в двора на което играят деца. И може да видите за каква образо става въпрос, колко много трева има около беседката в градинката. Има и чешмичка, чуват се, ето деца играят в реката, но кмета ни хае, че трябва да се извърши окосяване и около корицето на реката и в градинките, които може да видите сами. Ето, кмет няма, проблеми колкото искаш. Може ли да питам нещо? Казаха ми, че тук мога да открия кмета. Спи. Часът е 15:09 и ние излизаме от село Сочире. Село Сочире, което е затрупано с много проблеми, но в този час, отново показвам 15:09, кмета спи, а не е в кметството, където е работното му място. И това се случва всеки Божи ден по данни на живущи в село Сочире, община Сливен.